Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес посадих буквално около... не знам колко са доста моркови. Играта много ми лагва, така че... Защо да не купя още? И така. Искам да стигна поне до 100. Един път си бях купила 270. И официално имаме 100 още. Така. Време да ги слагам. По едно време толкова много ми бъгваше, че чак не може да ги посадя. Имам гигантски. Тъй като имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 златни моркова. Не. Тук мисля, че имам още един. Да, имам още един. Значи, имам още един. Ще стане 8 станаха. Трябва ми да посаждам. Не, мастер спринкър сама. Малко личице. Не! Посадих личице. Добре, тук имам да съм място. Учвам за повече яйца. Да, помам. Рефреш. Искам легендарното. Искам си Олтър. Или крачката. Много сладки. Храням го тук, защото не се ми пречи. Така, отивам за още. Така, започваме с 18. И готово, имаме още 101. Трябва да ги посадя. О, мага. Аз ще започна след малко и четвъртата ръка. Тъй като имам още 37. Да, и започваме четвъртата ръка. Това мисля, че ще е последната ръка, тъй като много се ми бъгва. Давай, куче, минавай. И ми свърши така. Чудо.
Така това ще бъде лесно. Нека да си взема един бърнинг път, тъй като е безплатно. Ще си го посадя. Хора, кажете колко имате в физическата игра. Колко бърнинг бъдове имате, защото аз имам един. Да, вече започна да расте. Нека да си взема всичките шуарапа. Да и да ги продам. Какво? Аха. Трябваше 1 милион, за които не са видяни. Така. Защо има такова? Не ми бъга. Не знам защо имам лайкни народ тук. Свърших толкова лесно. Хора, довършвам тази леха и ще се върна. Когато съм я довърша тази леха, защото видеото няма да се върна. Просто сега няма да говоря, за да мога да спестя време. Гледайте как се мъча. Хора станаха 300. 132. Така. Ще се върна, когато съм ги посетила всичките.